Много хора мислят, че е редно да си направиш малка първа татуировка. Не е и моя клиент Ники, който си направи първа 20-часова татуировка в 3 последователни дни. Клиентът ми не само се впусна в 3-дневно татуиране, ами единствената визия, която имаше за татуировката, беше тази. Това беше скица на идеята, която обсъдихме на предварителна консултация. Важното в дизайна за Ники беше да има феникс, дърво на живота, меч и някои други допълнителни елементи. Прекарах около 2 часа в създаването на дизайна, като основният ми замисъл е да изобразя дървото на живота по-скоро като символ, за да не ограбва вниманието от главният обект – фениксът. В крайна сметка стигнахме до тази доста интересна футуристична визия на дизайна, която Ники одобри, доста хареса и веднага се заловихме за дълго татуиране. В първия ден от 3-те направихме главно фонът, което се явяваше дървото на живота, и изкарахме 6-часова сесия, в които Ники нямаше абсолютно никакъв проблем, като за първа татуировка. И ако се чудите защо втория ден Ники идва опакован по този начин, това е защото сложихме специална пелена, която използвам за татуиране няколко дни подред. Целта на пелената е да запечата татуировката за вечерта, като по този начин я запазва чиста и в същото време запазва шаблона за другия ден. През втория ден направихме главата на феникса, както и огнената част, която излиза зад него, като по този начин вече започвахме да се приближаваме към финалния вид. Така се появи Ники на 3-тия ден, когато махахме отново специалната пелена, и както виждате, кожата отдолу е много спокойна, няма никакви зачервявания, няма особено голям отток. Можете да видите единствено отпечатъка на мастил върху пелената от предходния ден. А това е резултата след 3-тия ден, който всъщност не се оказа финален. Затова направихме 4-ти ден, в който довършихме и останалата малка част от татуировката. След около още 2 часа работа в 4-та сесия за този проект, стигнахме до този финален резултат. В крайна сметка, дори да звучат екстремно, няколко дни подред не са нещо по-различно от това да се татуирате всяка седмица или през седмица. С правилната техника, с правилната умствена нагласа, можете да се насладите на финалният вид на вашата татуировка много по-бързо.